Едно. Защо се мислите за най-красивият мюзикал? Разкарайте се, ако обичате. А защо се мислите за най-красивата, като всъщност вие сте един от най-грозните участници в предаването? Защото си най-едно тъпа селянка и хубаво се разкарай, ако обичаш, ще се оправи зъбките. Ами като гледаме, вашите не са добре. А с кой говорите? С Пламена? А госпожо, това не учтиво, моля, отдръпнете се, ако обичате. Знам, но няма да се отдръпна. Не моля се, събора ще. Не можете. Сигурно ли си? Да, сигурна съм. Мило, някаква тъпа селянка само ме занимава тук. Ами не, тъп сте вие, че сте тръгнали с тези чеки. Яш ме курава! Защо пък точно вашия кур? Защото си тъпа селянка! Ами вие сте тъпи, няма да ти го ям. Разкарай този швън, който си имаш на село. Тъпа курва такава. Майка ти е курва. Не, Педи, не, Педи. Тя ще умре! Как ще кажа майка ми курва? Тя с малко ще умре! Педи, не. Тя с малко ще умре, аз ти казвам, тя с малко ще умре!